Здравейте, уважаеми зрители, вие сте с Поглед ТВ. Събеседник днес е професор Нарко Стефанов, с когото ще обсъдим актуалната обществено-политическа ситуация в България. Здравейте, професор Стефанов. Здравейте на вас и на вашите зрители. Професор Стефанов, вече повече от 2 месеца срещу кабинета Борисов вървят нескончаеми протести и очевидно различни сегменти от обществото са недоволни и не приемат тази власт. Как бихте коментирал ситуацията и смятате ли, че въпреки протестите Борисов все пак успя да се задържи на власт, поне за сега? Ами вижте, когато говорим за тези протести, ние първо трябва да си зададем въпроса как започнаха и коя беше причината за тези протести. Тъй като тези протести те започнаха, ако си спомняте, с това, че президента излезе и каза долу мутрите. Нали така беше? Да. Мина доста време от това и някои неща започват да се забравят, естествено. Бих казал, че тази власт, несъмнено, тя или правителството на Борисов, това е фактически трето правителство на Борисов, трябва да кажем, че то доста отдавна се характеризира с буквално последната тази година, особено с редица скандали. Ние ги знаем много добре тези скандали. Въпросът е, кое предизвика тези протести? Защо започнаха? Каква е причината? Аз винаги съм твърдял, че за съжаление нещата в България се решават на 5-6 отвън. Тоест, още Димитър Благоев, знаем, на времето заявява, че 2/3 от нещата за България се решават не в столицата София, а в столици извън България. Бих казал, че днеска суверенитетът е още по-ограничен на България и не 2/3, а 5/6 от нещата в България се решават в столици извън България. И тук си задаваме въпроса, коя е онази причина при, пак повтарям, тези непрекъснати скандали, които не предизвикаха протести и така нататък, да тръгнат тези протести в България. И тук стигаме до, бих казал, едно такова откритие в кавички. Знаем, че у нас започна да се строи така нареченият Балкански поток, като част от отклонението на това, което се нарича Турски поток. И в тази връзка, ако си спомняте, преди известно време, даже преди да започне кризата, първо знаем, че имаше едно така вълна от, нека така да ги кажем, бежанци, нали, в кавички, от мигранти, които регулировчикът Ердоган пусна обаче не чрез през България, а пусна през Гърция. Тоест, в буквалния смисъл на думата, той нас ни запази. В кавички казано, ни запази. От друга страна, ако си спомнете, намалиха газта, цената на газа, беше намалена с 42% от руснаците. И ако мислим логически, ние тук можем да стигнем до един извод, без да съм естествено вътре в нещата, аз не мога да кажа какви договорености е имало, имало ли е такива въобще договорености, но според мен такива събития не стават без някакви договорености. Тоест, тук е ясно, че имаше желание от две страни, от една страна от Русия, от друга страна от Турция, все пак този Балкански поток, както го наричаме, да бъде докаран до края, тоест да стигне до Сърбия и оттам да върви вече в Унгария, в Австрия, нали, освен в Сърбия, той да тръгне и по други посоки. И тук знаем, че има една страна, каквито Съединените американски щати, която твърдо се противопоставя срещу Балкански поток. Не само срещу Балкански поток, срещу всичките тези газови потоци, които излизат от Русия, включително и срещу Северен поток 2. И ние сме свидетели как една Германия започна да се огъва и сега вече търси начини как да спре почти построеният на практика Северен поток 2. Ако може това да стане без да плаща много големи компенсации, които, доколкото се разбира, ще достигат едва ли не до 10 милиарда долара тези компенсации. В случай, че се наложи да плаща такива компенсации, поради това, че е спрял Северен поток 2. Ето тук се питаме, не е ли това първопричината за тези протести у нас? Пак повтарям, не отричаме и корупцията у нас, и тя не от вчера и от днес. Без да защитавам Борисов, не бих казал, че тази корупция започва от него в никакъв случай. Ние знаем, че тази корупция и въобще, да кажем откровено, капиталистическото общество, корупцията при капитализма, това е част от, нека така да кажем, смазочното масло на движението на капитализма.
Без корупция там просто не може. Знаем, че в щатите даже си има официално признати, регистрирани лобисти, които са си пар екселанс, нали, хора, които защитават нечи интереси, и затова, че тези защитават тези интереси, те официално получават пари и даже плащат данъци върху тези пари. Тоест, в този смисъл корупцията няма що да се лъжим. Това е както в един двигател на един автомобил не може да се движи без смазочно масло, така и капитализма не може да се движи без корупция. Тоест, това е абсолютно вярната характеристика на капитализма. За корупцията е, как ви кажа, един от признаците на капиталистическото развитие, на капиталистическата пазарна икономика, това е несъмнено корупцията. Така че, без да го не виняваме, естествено, особено за тези гигантски, бих казал, съмнения, аз не мога да кажа тук, тъй като знаете, че у нас за корупция, доколкото знам, никой не е осъден все още, но тези съмнения, да кажем, за корупция, при което се използват, нали, европейски средства и така нататък, това е, без да е, нека така да кажем, доказано чрез съда, у нас това е някаква публична тайна и от тук, да кажем, това недоволство на хората и на обществото. Но това недоволство не стигаше до начин на изблик, т.е. това да стигне до протест. Въпреки, че, пак повтарям, и ако щете изкодоумието на политическата класа, по-специално на хората от ГЕРБ, те са, как да ви кажа, поредица от скандали. Няма да забравя, когато се четеше, да кажем, английски текст, написан на български, от така видна фигура, да кажем, на правителството и на тази партия и така нататък и така. Тоест, те са поредица от скандали, които са обидни за България в буквалния смисъл на думата, защото това излиза на някакво международно равнище и така или иначе всичко това пада, така се каже, за сметка на България. Никой няма да каже, че това е еди кой си, еди кай си. Това ще казвам и виж ги българите, колко са прости, тъпи, нямат даже нищо за себе си. Така че, несъмнено, тук се натрупваше, акумулираше, бих казал, отдавна акумулира едно недоволство. Но въпросът и тук и другият момент. А кой стана лицето на това недоволство? И тук се сблъскваме с една още един интересен момент. Тук не излезоха да се бунтуват, така се каже, гладните, бедните, безработните, каквито определено у нас има, във връзка с започналата вече глобална криза на капитализма. Глобална криза на капитализма, за която, нека така да кажем, знаете, че се пусна една димна завеса, че ето, поради COVID-19, значи възниква кризата. Но трябва да кажем, че кризата започна преди COVID-19. В този смисъл, COVID-19 послужи по-скоро просто като една димна завеса за тази криза, а не причина за кризата. Причините за кризата са много по-дълбоки. COVID-19 е просто една димна завеса за тази криза, която обаче тази димна завеса определено, след като беше спряна световната икономика, буквално не само у нас, в глобален план, за почти 2 месеца с тези карантини, това определено задълбочи кризата. Но това говори нещо друго, че може би някой има интерес от глобален хаос. А има ли такъв интерес? Аз смятам, че може определено да се сметне, че има такъв интерес, като си има предвид разцеплението в тази страната, така да се каже, глобалният доминатор. Доколкото Съединените американски щати до ден днешен те са доминатор, дето се казва, на световния, на глобалните процеси. Там знаем, че има едно разцепление сред елита. От една страна са така наречените национал-консерватори, олицетворени в някакъв смисъл от Тръмп, но и сериозни капитали за този Тръмп, сериозни сили за този Тръмп, несъмнено. И от друга страна, как така наречените глобалисти, наричани още Deep State, дълбока държава, или още както те се наричат, прогресисти и така нататък. Ето тук започна един конфликт и определено сили в щатите се оказаха, че те започнаха да провеждат цветна революция в самата си страна. Знаете, на времето имаше една приказка, защо няма цветни революции в щатите, защото няма там американско посолство. Оказва, че и там може да има цветни революции, макар че няма американски посолство, нали, там е самият държавен департамент. В този смисъл процесите у нас до известна степен като че ли имат връзка и с тези глобални процеси. Това е безспорно. И това е безспорно. Няма що да говорим, тези глобални процеси са свързани с така наречената хибридна война срещу Русия, хибридна война срещу Китай. Самите американци говорят вече за студена технологична война с Китай, студена търговска война с Китай.
въобще се самите говорят за хибридна война. Вземете даже ключови издания, да кажем, на щатите, каквото е Foreign Affairs, където те буквално там статия след статия, след статия излизат във връзка с тези войни, които те водят, така си каже, в днешен момент. При което трябва да кажем, че то се отнася до външният аспект, поне до сега, т.е. в тези глобални противоречия, геополитически противоречия, Китай, Русия, Иран, даже ако щете, даже да кажем и някои други, трябва да кажем, че тук между национал-консерваторите и глобалистите, прогресисти няма чак толкова големи различия. В никакъв случай не могат да се очертаят някакви големи различия. Ето, от тази гледна точка може да се направи следната връзка. Кои са лицата на протеста? Лицата на протеста са първо така нареченото отровно трио. Определено трябва без така да кажем, че тези, това са лица свързани до голяма степен с отворено общество. Не само това. Трябва да кажем, че на практика, да, несъмнено в този протест участват много различни сили. Български граждани действително възмутени от едно, от друго, от трето, от четвърто. Но определено този протест се доминира от така наречената градска десница. И ние това го виждаме в лицето на Христо Иванов, ако щете и от това отровно трио, ако щете да кажем и от хората, да кажем около Слави, нали, с неговата телевизия 7-8, където да кажем едно студио Х. Ако погледнете, то е силно даже антикомунистическо. Там понякога могат да се чуят приказки, които у нас се чуваха, да кажем, 90-те години, нали, даже първото десетилетие. Но днес, като че ли тези неща бяха позабравени. И най-интересното е друго. Най-интересното е исканията на този протест. Нали, оставка на правителството, оставка по-скоро на Борисов, забележете, на Борисов, и оставка на Гешев. Не се чуват социалните искания. Няма такива. А трябва да кажем, че без социални искания, каква е смисъла от протеста, ако ние ще смениме, да речеме, Бойко и продължиме без Бойко по Бойковски? Какъв е смисъл на този протест? Къде е, дет се казват? Знаем, че там се опитаха и, така се каже, леви сили да се появят на този протест, но определено казано те останаха, нали, когато се появяваха такива представители на леви или по-скоро леволиберални партии, например на АБВ и така нататък. Ние видяхме, че протестиращи така доста бяха отрицателно, меко казано, настроени към тях. Тоест, ето това още веднъж доказва това, което аз твърда, че тук имаме несъмнено доминиране на протеста от така наречената градска десница. И тук не бива да се забравя и другият момент. Крайна сметка, кое е основата на това, което наричаме управлението на ГЕРБ? Определено днеска не е прието сред така наречените даже леви партии да се говори за класи, да се говори за класова борба, да се търсят, така да се каже, онези социални сили, които стоят зад едно или друго явление на този политически процес, включително и за този протест. И тук трябва да кажем така, че за съжаление в България през последните години ние знаем, че след 10 ноември у нас започна формирането на така нареченият капитал. Даже бих казал олигархичен капитал, доколкото той беше свързан с политиката. Нали? Олигархията, това е една интеграция, един синтеж между пари, нали, между икономическия живот и политическия процес, прекият политически процес. И забележете тук какво се забелязва. Значи у нас след 10-те се формираха 4 типа капитал, основни, така да се каже, капиталови групи, по своят происход говоря, по своят происход. Иначе те сега днеска са се умешали една с друга и така в известни, така да се каже, области има даже синтез между тези различни видове капитал. Значи първият капитал, това несъмнено е номенклатурния капитал. Тоест тази част от капитала от нас, която се формира около бившата държавна и партийна номенклатура на БКП. Но наред с това у нас се формираха и така наречения демократичен капитал. Т.е. когато силите на така наречената опозиция тогава, нали, СДС, по-късно там реформатори и така да таки идваха на власт, те също се облажваха доста значително и те също формираха определени капиталови групи. Имаме и така нареченият реституски капитал, който като че ли остана най-слабият в тези капитали. И наред с това, у нас се формира и криминален капитал. До известна степен може да се каже, че ГЕРБ
представлява от една страна капитал, криминалния капитал, но от друга страна той направи интересен синтез, така да се каже, той вкара свои фигури в политиката, в държавният апарат. Ето знаем, че един така, колега, да го речем, и даже приятел мой, като Валентин Вацев, нали, постоянно говори, че ГЕРБ това са държавата. Аз не бих се съгласил напълно с него. Частично да. Несъмнено, ГЕРБ е много добре представен в държавният апарат, бюрократичният апарат, особено на високите нива на този апарат. Но не бива да се забравя, че зад него стои и този криминалният капитал. Това е безспорен факт. Сега, до голяма степен този криминален капитал, до някъде, пак повтарям, се свързаха и с номенклатурния капитал, а няма що да се лъжим и другият момент. Даже зад така наречените ляви партии, леви партии, нали така, някои ги слагат това ляво в кавички, но така или иначе, да кажем, те може да се нарекат, стои също номенклатурния капитал. Тези неща ние не бива да ги пренебрегваме. Това е факт, който ако ние не го видиме, значи ние не можем да видим цялата картина на политическия, на социално-икономическия процес у нас. И ето тук се забелязва едно, бих казал, единство във всичките онези сили, които се обявяват срещу ГЕРБ, срещу правителство. Даже не срещу ГЕРБ, вие забележете, той е много интересно фокусиран протеста. Да, те се обявяват да се махне Бойко и да се махне Гешев. А къде са социално-икономическите? Хубаво, ние ще го махнем. И какво ще се обявим? Срещу какво сме ние? Какво искаме да заменим? Искаме да заменим Бойко или искаме да заменим онзи модел на социално-икономическа политика на България, която доведе до тежка социално-социодемографска катастрофа на България. Ние през последните години сме страна, която буквалния смисъл на думата е изправена пред изчезване. Но ние това не го виждаме. Разбирате ли, не виждаме именно тези неща. Ние сме на най-бедната страна в Европейския съюз. Нещо да се говори за такива искания. Чуваме ли ги тях? Няма ги. Ние влизаме в една много дълбока криза, която криза е свързана и с цялата глобална криза, но тя е свързана с един друг много важен момент. Необходимостта обществото да се издигне на нов технологически етап на развитие, така наречената четвърта индустриална революция. Чуваме ли ние нещо по тези въпроси? Не. Ние не виждаме и не чуваме. Да. В този смисъл, смятате ли, че има опасност или възможност, да го кажем, Борисов все пак да бъде премахнат, но ГЕРБ да останат на власт и сегашните силите, които сега стоят зад протеста или поне част от тях, да сформират нов управленчески формат? Ами аз точно това смятам, че в момента стратегията е следната. Доколкото, пак повтарям, за мене за този протест стоят определени глобални сили и пак за не съм го слена, аз обичам да давам така аргументи в тази полза. Ако си спомняте, единственото посолство, което излезе с декларация по повод започналия протест, беше американското, където беше заявено в дипломатически език, че народът има право на протест. Това, казано по дипломатически език, това си беше просто една подкрепа на започналите вече протестни действия. А що се отнася, каква е стратегията? Аз смятам, че стратегията е следната. Ние ще сме свидетели, може би греша, но за мен това е така да кажа, на 80% възможността това да се случи е абсолютно вероятност, висока степен на вероятност. Не казвам, че това е единствената алтернатива, но тази алтернатива е с изключително висока степен на вероятност да се случи. Това е новият десен проект на България. При този нов десен проект най-вероятно ще влезат несъмнено градската десница в лицето, да кажем, може би на един Христо Иванов, на там други личности. Определено те са недостатъчни за да формират мощно, така да се каже, ядро на новия десен проект на България. Там трябва да влезе Слави Трифонов с неговите сили. Там не изключвам една част от ГЕРБ определено. В крайна сметка не бива се забравя, че ГЕРБ има своето влияние, ще махнат Бойко, но ще намерят достатъчно, бих казал, такава обтекаема личност, която да застане на ГЕРБ и да се върнат във властта в един коалиционен такъв формат. Ето, пример да кажем, даже ще говоря тук си мина, мисля, че много удобен в това отношение един Томислав Дончев. И Бойко тук го чакат, бих казал така, доста сериозни предателства в това отношение. Той ще изпие абсолютно горчивата чаша на ударите не от някаква опозиция или от там от тия, които сега са протестите. Най-горчивата чаша той ще пие именно от своите съратници. Той трябва да бъде готов за това нещо като личност.
че ще изпива най-горчивата чаша именно от своите съратници, от тия, които днеска са с него и стоят зад него, и той ги цуня, както си спомняте известният клип, където той каза, че нали, той им се сърдил, па после им, така се каже, нали, им прощавал и гледал да ги цуне. Нали. И цунка там на една дама, нали, която знаем как той беше определил преди време. В този смисъл ние ще сме свидетели на новия десен проект, при който това вече го има. Ние знаем, че няма да има въобще място за лява партия при този нов десен проект. Всичко ляво ще бъде маргинализирано. Тоест всичко онова, значи, за да не съм го условен, пак ще дам такива. При Балтика няма леви партии. Там няма леви партии. В Полша няма леви партии. Там са маргинализирани. Разбирате, те не са вече част от системата, така да се каже, на властта. Тоест да имат шанс да влезат във властта, да създадат някакво свое или даже коалиционно правителство. В Румъния няма леви партии. В Унгария няма леви партии, които да могат да се противопоставят по един или друг начин, да формират свое правителство, или, пак повтарям, даже в коалиция с някого. Мисля, че ние сме наред в това отношение и опасността е много голяма тук. България да бъде поредната страна, където няма да има фактически лява партия, която въобще да може да... Т.е. левите сили да бъдат маргинализирани до голяма степен, т.е. те да бъдат доведени до това, че в дясно от центъра да няма никой друг. Ето тази опасност за България стои много силно, много голяма опасност в това отношение. И ето тук е въпросът как да реагират действително левите сили в България. По какъв начин? Защото няма при една най-бедна страна, където фактически ние сме, така да скажем, в тежка социодемографска катастрофа, с високо равнище на бедност, с една безработица, която се увеличава. Ние трябва да кажем, че идването на власт на десни сили е чревато и с една друга опасност. В условията, когато има абсолютен дефицит на социалност, начина да се замени тази социалност ще бъде с един, бих казал така, фашизоидни мерки. Такъв народняшки, дет се казва, фашизоидни мерки. С много силна антикомунизъм, антисоциализъм, с връщане към миналото, с различни, както вече ги видяхме, да кажем. Тоест, разбирате ли, ще се върнем още веднъж в 90-те години. И то в един по-страшен мащаб. Защото това ще бъде начина да се скрие жалкото положение на България. Където на обществото ще се дават, така да се каже, ще го хранат с всякакви такива митове, илюзии, с приказките, как при това, това ще върви с една демонизация, да кажем, на Русия, определено. Тя вече върви тази демонизация. Тоест България ще стане част от това, което се нарича Триморие, това, което е сега Люблинската тройка, което трябва да прерасне в Триморие, в един, така да кажем, пояс около Русия, който трябва абсолютно да изолира тази Русия. И това е при условие, че ние сме една страна, която имаме дълбоки исторически връзки. Ние сме от една цивилизация с тази страна. Винаги съм го повторял и още веднъж ще го кажа. Ние сме майката на славяно-православната кирилска цивилизация. Русия е нашия син. И ние в никакъв случай това не било да го забравяме. И никакви наши в момента евроатлантически, така се каже, задължения, които сме поели, влизайки в НАТО или Европейския съюз, не бива да ни кара да забравяме този момент. Това в никакъв случай. И ние не трябва да ставаме враг на Русия. Това ще бъде вече действително, как да ви кажа, края на България, според мене. Тъй като ние ще останем без приятели, абсолютно без приятели, без съюзници, ние ще останем сами на себе си и ще изчезнем. Така че тук ще изчезнем просто от историята, разбирате ли? Ние ще изчезнем от историята и затова е много важно за една балансирана политика, независимо кой ще води тази балансирана политика, леви или десни, да не забравят, че освен ляво и дясно, има и други, нека така да кажем, измерения на един политически, особено на външнополитически курс и външнополитически живот. И тук особено важно е това, че да, нищо не ни пречи, ние даже бидейки в НАТО или в Европейския съюз, ние да хвърляме мостове, да не сме страна стена, а да сме страна мост, защото този конфликт, който се задава, не дай Боже да стигне, става дума за големият геополитически конфликт. Не, дай Боже, той да стигне до някакви горещи такива моменти,
такива страни като нас, които са, така се каже, този пояс, нали, на изолация на Русия, могат много сериозно да пострадат. И единственият шанс за нас е да водим една мирна политика. Иначе ще се повторят, извинявам се, онези национални, да, не даже повторят, те се потретят националните катастрофи, но тук може би такава една национална катастрофа ще бъде окончателна за България. Ето това е тук, което трябва да разберат нашите така наречени политици, нашия така наречен, в кавички бих го нарекал, политически елит, независимо, повтарям, от неговите политически предпочитания и даже външно-политически, нека така да кажем, желания и стремежи. Благодаря ви за този коментар, професор Стефанов. Ще продължим във втората част.